София в коридор номер 1. Давай, Софи! Силно! Давай, Софи! Давай, Софи! Джоуи, викай за Софи, Джоуи! Давай, Софи! Джоуи, викай за Софи, пиленце! One of our team or what? Somebody from our team here? Yeah, Sophie's number 1. Sophie's at corridor 1. She's first! Yay! She's gonna go back again? No, Robert. Yay! Sophie! Джайка! София първа, Джоуи, обърни се към мама. Джоуи, обърни се към мама. Его и Борко там гледат ТВ с Аделина.